Ако искате скъпи игри на ниски цени, моля посетете Kinguin. И ако искате са още по-евтини, можете да използвате моя промокод TheFrostBG с 3% отстъпка. Линк към сайта долу в описанието. Take me. И здравейте, хора! Днес ще направя един туториал, който не съм виждал такъв туториал, който да е бил на български език. И реших да го направя аз на български. Какво ще включва този туториал? Този туториал ще включва как да си добавим SubGoal и Live Chat в OBS на стримовете. Така, първото и най-важното, което всъщност не е първото и най-важното, първото, което ще направя, ще създам нова сцена, за да ви покажа целият път на преминаване към това нещо. Така, влизате в Display Capture, така, плюс, окей, давате го до край, след това отново плюс, Game Capture, окей. И окей, така е. Game Capture, Display Capture, без никакъв проблем. Така, сега как да добавим? Първо ще ви покажа как да добавим, разбира се, чата. Чат се добавя така. Влизате тук, махате тук, разбира се. Така, влизате в YouTube. Това е YouTube. Така, нали всички знам кое е YouTube. Влизате в студио. Така. След това влизаме в предаване на живо. Упс, без да искам влязах в видео менеджер. Съжалявам. Без да искам влязах в видео менеджер. Влизаме в предаване на живо. Малко бавно става, тъй че ако искате да си пътите малко напред. Така, хора, какво ще излезе тук? Тук ще ви излезе ето този live chat, който сега ще затворя, за да ви покажа как точно да го отворите, хора. Така, влизате тук, нали, това е вашият live chat. Нали, малко бавно работи. Така, влизате тук. Натискате отделяне на чат. Така, отделили сте чата. Отваряме в OBS тук. Това тук е вашия линк към вашия чат. Копиране и поставяне в контрол. И разбира се, така, тук вече ще си го правите. Така, разбира се, като натиснете OK, вашия чат ще изглежда, само да реши да зареди, ще изглежда по един. Съжалявам, че бавно зарежда, хора, но да, ще го изчакам малко. Ето, така ще изглежда вашият лайв чат и ще няма да е готин, разбира се. Ще изглежда вашия лайв чат, както и ще не е готин, затова нека да го направим готин. Вижте на свойства, махте това, разбира се, връщаме се на място, където започнахме. Махте това нещо, където пише CSS, махте го. Така, сега ще влезем в един сайт. Така, това нека го затворим за по-бързо. Така, влизате в чат стайл генератор. Между другото, и двата линка към двете неща ще имат долу в описанието. Да, хора, влизате в чат генератор. Ето това е вашия чат генератор. Както виждате, така ще ви изглежда чата. Когато вие пишете, ще е жълто, когато модератор пише синьо, когато ваш спонсор ще е зелено и когато е обикновен вилър ще е сиво. Добре. Да кажем, че сте си оправили вече нещата, защото аз буквално не питнах нищо, защото това според мен е добре така да изглежда. Нека добавим надолу. Така, цъкате Play Animation и тук сега ви излезе, ще ви заредят. Да, хора, става бавно. Лично при мен става бавно. Хайде да. Интересно само защо не го е пуснал вече. What the fuck. Хайде. Интересно защо не винаги става от началото. Гледайте просто. Това трябва да е доста по-дълго. Но тук нещо се е бъгнало.
Да, ето, прави се. Мисля, че това е като цяло, да. Вау, вижте колко просто бавно стават, защото то генерейтва всичко. Така, нека дадем тук и така копирате абсолютно всичко. Сега, разбира се, аз го копирам. Така, давате додолу и копирате. Поставяте всичко в CSS. При мен лично проблемът е, че не стана от първия път. Трябваше още няколко пъти да го оправям след това. И да, нека изчакаме, за да видим какво ще стане. Малко бавничко става това нещо. Разбира се, не всички можем да имаме някакви хипербързите компютри сорта. Но пък, поне ще стане. Така, виждате, ето това става изведнъж тъмно и си като вау, това се махна. Не, то не се е махна. Влизате в за управление. Например, сега ще напиша ZDR. Тук ще напиша ZDR. Така, напишете ZDR, хора. Сега виждате, че ще излезе тук. Разбира се, малко, знам, че малко. Влизате на свойства. И тук, да кажем, го правите на 400. Точно 400. Натискате така. Сега го увеличавате. Изчакам да зареди нашото ZDR. Нещо тест, например. Така, хора, ще изчакам малко да зареди. Като вижте, отново при мен се изглежда, вероятно, сега трябва да се оправи. Ето, прави се ZDR-то тест. И така, както вижте, с леко забавяне, дори още можете още малко да го намалите. Целта е да изглежда като хората, да не е кой знае колко зле. Искате окей, сега си го оголемявате малко и да. Всъщност не мисля, че го оголемих. Така, виждате, че се скрива просто, защото той е прозрачно, излиза вашия чат. И да, хора, общо взето това беше съжалявам, просто вижте, става доста бавничко. Така, ето излезе и тук, разбира се, вие не можете да пишете, това е просто какво излиза и ето ZDR тест, сега ще тест, като ще откачен. Тест и тест. Съжалявам, ако се чува охлаждането на компютъра, просто когато вижте всичките тест са тук. И да, хора, сега нека поработим върху другото нещо, което е нашия Go. Натискате плюс, натискате отново Browser Source. Така, окей, ако искате можете да го именувате, махате. Така, какво трябва да направим? Влизате тук. Това трябва да го направите, влизате в YouTube, което ще е доста важно. Тези два сайта има в описанието. Така, разбира се, при мен чакате, при вас можете. Чакате. Влизате в моя канал. Мисъл, да, тук или просто си влизате в канал, what the fuck, my лойка. Така, чакате. Така, ето това. Така, нека влезем в Subcounter. Както казах, ще го има долу в описанието. Channel ID. Сега, вашия Channel ID, това влезме тук, вашето Channel ID е ето тази част от линка. Копиране, влизате тук и го поставяте. Така. Така, front, така, color, например, blue. Или пак ред, хайде да е ред. Да, хора, както вижте за един, но, като натиснах Enter, беше така. Да, всичко е subgo или както искате да си го кръгнете, или пък колко съба нещо сота. Така, тази част е, как да го обясня, тази част е колко съба искате да съберете за този subgo, например, при мен ще е 400. Както аз съм си го направил, така
400 и Enter. Така, ето го вашето нещо, така, сега копирате линка, който ви е отгоре, или пък URL, както щете го наричате. Според мен това е едно и също копиране. След това влизате тук, Ctrl и V и окей, разбира се, тук го правите, например, да кажем на 400, защото сега ще видите защо, защото това е доста малко. Да махнем това тук, защото отново не си изгледа. Между тук може би направих една простия. Ето го. Сега фащаме, оголемяваме го и го поставяме вие, както искате да оголемете, ако искате какъв цвят искате. И така, хора, ето така се прави subgoal и как да си направите, разбира се, лайв чата, да ви изглежда така, а не да ви взема половината място и едва да се чете. Това е, разбира се, козметично да го има. И двете са козметични. Мисля това, особено чата тук е козметично, за да го има чата, защото вие де-факто като сте извън OBS, вие няма да можете да виждате чата, а само вашите вилари, които ви гледат, ще виждат тук отстрани чата и разбира се subgoal. И да, хора, дано ви е харесало видеото, като казах в началото на клипа, аз не намерих такъв туториал на български, затова вероятно аз съм първи, който прави такъв туториал на български и бях много хайпнат преди да направя този туториал. С това дано ви е харесало, дано да съм ви помогнал. Както казах, за двата сайта, линк долу в описанието. И това е.